Ние нямаме съмнение, че на предстоящият за гласуване вод на недоверие правителството за шести път ще получи подкрепа и вотът на недоверие няма да бъде успешен. Независимо от това, за нас решенията на Народното събрание имат смисъл тогава, когато изразяват волята на суверена. Не случайно са казали римляните Vox Populi, Vox Dei. В тази връзка ви уведомявам, че преди гласуването на вота на недоверие, днес правителството подава оставка. Благодаря ви. Господин Желязков, с тази